Взех си пазя очета, взех си торбата и тръгнах на шал. А чученцата, за да не останете без подаръци, метнаха торбите на рака и тръгнаха и взех на шал. Дето е най-отпред, как се казва това? Рудов ви казва. Тя до Коледа, гледай, наближаваме град София. Виждате ли, Златина, зала Универсиада се вижда, ама няма сняг.